Търново, бил си някога горд и велик, а днес разкопан от вик. По старите крепости плъзва мъгла, улиците стенат в кали трапове зла. От Кроношпан димът нахално тълси, швипе носа, белия дроб кой ли го крепи? Твотът сякаш е потънал в нечий друг град. Фрикав всичко е наред, но май няма си хал хапер, брат. Щом питаш за ремонт и някакъв ред, получаваш дежурно спокойно. Имам план, ама не сега, напред. Търново славен, днес в кома живееш. Колите тупкат в дупки, за кухито сам не хаеш. Викът те копае, стройните лед върла бетон, а ние дишаме прах, сякаш сме в пустинен мегатрон. Кроношпан пуши като важен господар, кметът го гледа отдалече, нали е цар? През прозореца валят си кранове, строят те безразборно, все едно ни въртят планове. Тук където някога минавал цар на бял кон, сега трака валяк с най-пропукан тон. Златната история се дави в бетон, ирония тъжна, градът ни шепне в стон. Някой пита, защо сте всеки ден навъсени така? Може да е от прахта или от кметската мъгла. Той пак фрика, ще стане, успокойте се, ще го правим. Но хората не вярват, от вини сме се преспитили. Живеем в хаос, клатим глава с укор прост. Мислим си, Търново, ще внидим ли пак на онзи царски пост? Бълдюк ли си днес? От Вики Кроношпан си станал просто декор за стрес. Улиците полигон за тест на Колова, кметът мистериозен герой от комиксова новела. Строежи нелепи се трупат под старите зидове, сърце ни се къса, а ти се опитваш да се усмихнеш. Едва някога гордо над янтра с царски трон се извисяваше. Днес камионите друсат, величието се изпаряваше. Не търси логика в нашето общинско царство. Тук всичко е шоу с абсурдно кукловодство. Но пак те обичаме, макар да си задушен. Надяваме се някой ден да бъдеш пак изцелен. Докато чакаме възкръсването ти, прероден и чист, ще пеем с хумор и сарказъм. Духът ни е нечуполив алтруист. Не, велик си граде в смях и солена сълза. Ала си наш и това ни стига поне за сега. И нека този сарказъм, като вид, стегни се Търново и си върни облик велюк.